си тук да седне да си продължи? Си го престани. Добър ден. Добър ден. За къде? За НДК, ако обичате. Да. А откъде да минеме? През Орлов мост и оттам по канала. Глупости там е. Млъкни не се обаждай. Там е задръстване. Ако искате през телевизионната кула, ще ви е по-удобно. През телевизионната кула. Да. Млъкни. Правителствена болница и от по-добре да отидем до Драгалевци, оттам през Бояна и по България млъкни, надолу да слезем. Не, ама през Драган Цанков мисля, През че... Драган млъкни. Искате ли през Люлин, 6-ти микрорайон е много удобен за пътя млъкни, бе, сега е толкова скъпо да завозим такси. Точно това искам да ти кажа, че 5 лева вече, докато се разберете на къде да тръгнем. Да тръгвам ли? Тръгвай! Сега ти обясня. По моста, точно по това време, правят ремонти. И остават едно такова платно, като не може да се разминат две коли. Затова ти казвам да не мина по булеварда. Няма толкова движение. Няма толкова, не се притеснявай. Как да няма толкова движение? Много добре знам. Ще се качиме на моста, ще се загъчкаме и няма да може да мръднеме сантиметър. Кое време е сега? Погледни си часовник. Не ми обясняй кое време е сега. По това време няма толкова коли. Как да няма толкова коли? Точно по това време е фрашко. И той като е с едно така. платно, няма откъде да се мине изобщо. Има си упорит начин. Как няма си упорит? По тунела е толкова широко, има 4 платна. 2 за обратно и 2 за напред. Не ми викай, чуеме какво ти говоря. Добре, слушам те много внимателно какво ми говориш. Обаче аз ти обяснявам, че на тунела е 10 пъти по-добре да се мине. Стигнахме. Моля? Вече? Ама откъде минахте? По моста? Или през тунела? През локалното. Мога ли ти моля на следващото кръстовище в дясно да завием? Да. Благодаря. А да намалим малко музиката? Да. И тук трябваше вдясно да... Тук в дясно трябваше да завиеш. Да. Дясно знаеш ли къде е? Да. Мило, той въобще не разбира български. Ти български знаеш ли? Да. Емигрант ли си? Да. Много хубаво място си избрал за емигриране в България, много хубаво. България. Така, знам аз, трябва. Патентният данък трябва да се плаща, ама що да плащаме само ние, таксиметрови? Ще си платиме, ще се плаща, защото тази държава трябва да се храни от някъде. Всички трябва да си плащаме, ама защо да е така? Само ние ли? Най-дребните риби ли трябва да плащаме? Не, ама... Вижте какво бе, тия депутатите и те трябва да си плащат, какво? Нема ли това, нема ли онова, ама иначе за пари за Мерцедес имат. Вместо се качат на едно такси. Що да не се качат на такси? Се качат. Слушай ма категория, те твоите там. Що да не се качат на такси? Таксито отива навсякъде може да отиде таксито. Да, разбира се. Иначе няма ли пари за това, няма ли пари за онова. А като изкарат 2 мандата, какво правите бе? Слушай категория, бе, момче. И изкарат 1-2 мандата, вземат някой лев и айде life is life. Ама тази работа не става така, бе. Тази държава трябва да се оправи. Трябва да се оправи, ще се оправи, ще се оправи. Бе, и аз така се мъча се още, ама моите всичките набори ще избегаха в чужбина. Ама, що се дъма, ще издържа още малко. Ма се тръгна. Защото тази държава... Виж го сега, как караш, бе, калфон? Извинявайте. Какво? Това беше дама. Знам аз, че е дама, ама... Що не си кара детската количка като е дама? Къде е тръгнала? Кой им да книжка на тия, бе? Кой им да? Гледай го сега! То човек да има един калаш и да ги почне всичките ра и да ги стряска и толкова. Какво ра, бе, момче? Ти да не си от нея войнолюбците. Гледам те, че си... Смеш се нещо. Нещо смешно ли казах? По цял ден върта ги врека, никакво време не ми остава. Даже пропуснах и мача Левски Ливърпул. Умрях от яд. Аз само да ви кажа, че 82-та година, когато ние играхме с Ливърпул на стадион Народна армия, аз бях. Ти да не си цецекарче, бе? Да. Аз съм от Левски. Айде, заради госпожата няма да ви сваля. Един такъв го изфърлих, защото много знаеш и много говориш. 68 година да си чул нещо. Спомняш ли си? 7-2. Слушай, аз и в кръвта си съм лескар. Уважавам хората, обаче цецекарите малко по-малко. Роди ми се син и него го кръстих на Гонзо и на Гунди. Гузо го кръстих. Много хубаво име сте избрали, браво. ЦСК. Виж костюмчето на Гузо. Виж, що взехте треньора на Литекс, а? Защото ви скъсаха миналата година и сега го взехте... Белкин, вие да направите нещо, ама на. Отбор на армията. Вас и НАТО да ви вземе, вие на НАТО ще му свършите парите, бе.
Нищо не знаете вие. Левски. Има булевард Левски. Кой не знае кой е Левски и кой го е предал? А ЦСК кой е? Кой е ЦСК? На времето... какви футболисти имаше... Да, какви, например, кой? Галинча, Марадона, Пеле, Пауло Роси. Не, Марадона вкара един гол с ръка, майде. Гледай го това как задминава. Може ли такова нещо никакво предимство не спази? Може да не знае правилата човек. Толкова. Господине, причината съвсем не е такава. Така ли? Да. А каква е причината? Ами много просто. Азът търси самоутвърждаване и самоактуализиране чрез превъзходство над другия. Всяка личност се стреми към задоволяване на елементарните си потребности, но след задоволяването на елементарните физиологични потребности идва нуждата от задоволяване на психологическите такива. Според теорията за стреса на канадският учен Ханс Фелие, човекът може да избегне стреса единствено и само ако не прави нищо. Но неправенето на нищо от своя страна не гарантира на човека избягването на такива фактори, като учестения пулс, като повишеното кръвно налягане. Често се получават такива странични реакции, като отделяне на хормони от надбъбречните жлези, участяване на пулса и други подобни, които са свързани много тясно с агресията. Усетих се, че... За тишината, философът Албърт Джералд е казал относно тишината... Извинявайте, да? Може ли само да помоля ето тук да спрете, защото е много важна работа в този район. Сега се ти бях забравил, съжалявам. Да, разбира се, заповядайте. Да, колко ви дължим? От гледна точка на материалистичната... От гледна точка на парите, колко ви дължим? Какво се начумерил сега? Нали обичаш да ходиш за риба? Ето, доведохте на риба. Така е, ама... Какво ама? По-ти е интересно с Сачо и с Боби. И Дито ми там, кой? Зачо и за Боби, ми просто днес не ми се идваше на риба. И какво ти се правеше? Ами исках в къщи, на диванчето, с одеялцето пред телевизора. Това можеш да го правиш всяка вечер. Вечно организираш някакви забавления. Нито един път не ме попита какво ми се прави. В четвъртък ще ходим на японски филм. Откъде знаеш дали харесвам японски филм? Не харесвам, ама ме заведе. Скрина като купи? Скрин купила тя за спането. Пита ли ме? Не ме пита. Направо ходи го вземи от колата, го качи горе. Ударих си и крака даже. Ще ти мине като на малко сладко кученце. Да, точно така. Това е много верно. Това е моето кучешки живот. Седа, винаги готов, никой не ме пита за нищо, само изпълнявам поръчки. Добре, да поканим ли в събота вечер гости? Така да един път ме попитай. Айде, питам те. Добре. Кой да поканим, Мартине? Който искаш. И какво да сготвя? Какво сложиш? Имам изненада за теб. Ще сложа кучешка радост. С татко много обичахме да ходим на риба. Това му беше най-любимото и си изкарвахме страхотно. Как няма, като майка ти не е била с вас? Ходихме обаче по реките много. Той обичаше речен риболов. Ти ми разправяше за черни 8, дето баща ти наловил 3 кила пастърва. Не той, аз. На мене много ми вървеше. И той винаги ми казваше: Силви, внимавай, моето момиче, много ти кълве рибата, няма ти кълве в любовта. Няма ти кълве в любовта. Не, въпреки че е бил прав човека. В интерес на истината, като знам коя му е била жена, тя рибата сигурно сама му е скачала в лодката. За мама ли говориш? Не, нали за баща ти говорим, как за мен. Мило, знаеш ли, че между риболова и ухажването има много прилики? Така ли? Да. Какви? Като харесаш една жена, хвърляш една, може и повече въдици, слагаш стръв
И чакаш, тя се някога клъва. Те мъжете затова сигурно обичат да ходят на риболов. То същото като да си търсиш мъж. Що? Доста дребосък трябва да наловиш, докато фанеш големия шарам. Голяма рибарка си била. Да, от малка. Риболовка даже бих казал. Лова. Риба много лова. Айде си говорим за нещо. Много ми се иска да ти разкажа, значи като много малка, това е някъде 4-5 клас, съм си представила, че искам да бъда балерина, ама като тези в Болшой театър, нали сещаш? Какво бе? Значи с дълга бяла, такава... Тихо бе, плашиш рибата, тихо. Не знам как се казва точно. Или с пачка. Млъкни. И да играя. Млъкни ти казвам. Толкова ли пък тихо трябва да се пази? Да, трябва да е пълна тишина. Да ти то разкажа, значи и се представях как танцувам на сцената на Болшой театър. Ние риба ли дойдохме да ловим или да си поговорим малко? Двете. Едно от двете, не може и двете. Да поговорим. Ловейки риба. Само да си довърша това, мисълта. Значи представях си се на лешникотрошачката, че съм солистка. И излизам на сцената и грейвам всичко, разбираш ли? И всички занемяват. Ето, например, рибките са във водата и винаги са чистички. А пък другите животни не ми е ясно. Не използват нито шампуан, нито сапун. Просто как се поддържат? Ближат се. Мило? Да, кажи. Да бъдем животни. Мило? Какво ще правиш, когато умра? Ще се съсипа от скръб. И може би ще трябва да отида на някаква екскурзия, така да се разтуша малко. Франция или Италия, не знам. Франция и Италия? Само, че имам един проблем. Чудя се от тук ли да си взема компания или там си намеря някой да ми прави компания. Дошли сме на риба тук да си почиваме, да ни е забавно. Какво ще правиш като умра? Ние и същи въпроси. Странно. Не кълве, а времето е хубаво. До сега трябваше да сме били рибата. Чай го питам ония там. Колега! При те е кълве ли? Горе-долу. Видя ли? Ти на каква стръв си? Бял червей. Сега ти видя ли? Човека на бял черви, ние с царевици се опитаме да ловим тук. Като не искаш да купим черви... Черви, то е гнусно. Гнусно, ма по-добра стръв от това няма. Братле, ти на златни кюлчета да ловиш, пак нищо няма да хванеш. Шо? На риба се ходи с чуждо. Така е. Ти... Знаеш ли път, че ние сме фанали 2 карагьоза и 1 лефер? А ти знаеш ли, че карагьозите, деца и фанал и лефера са морски риби? Баре, пред истинския рибар няма никаква пречка. Тук е пълно с карагьоз, лефер, горша. Но, какво ти стана? И аз ще лова риба. С ръце. С вилица, не щеш? Не, ето виж, това са пеперудите. Колко много риба ще фанеш? Па ще фана нещо. Някоя водорасла. А ние не сме на морето също. Леле, то поне половин кило. Чакай. Дръж го с гърлото, ще го удара. Как ще го удръж, бе? Няма да го удръж. Няма, Мило. Аз искам да го пуснем. Ще пуснем и не половин кило риба, знаеш кога? Гледай. Стига, чакай, дай го тук. Не, моля ти се, ще я пусна. Искам да ми върви в любовта, не в риболова. Добре, айде, пусни го сега и ще чакаме да ни изпълни 3 желания.
Чао! Чао, Спасе! Миленьки, виж как тръгна надолу! Видя ли? Ей! Стига, каква е тая кисела физиономия? Какво ми е на физиономията? Отиваш да видиш брат си. Какво да му гледам на брат? Всички бебета са еднакви. Какво да го гледам? Не, стига. И какво стига? Знам сега много добре какво ще стане. Баща ми ще почне. Вижте най-прекрасното бебе на света, най-хубавото бебе на света. Какво ще го слушам тия работи? Много добре ги знам. Не искам да хода. Това е едно много симпатично малко бебенце. Какво симпатично малко бебе, бе? Какво? Аз да не съм бил грозен. Баща ми какво? Цял живот нямах баща. Я, моля ти се, глупости са това. Не, между другото, чакай да ти кажа. Размислих. Не ми се ходи. Не. Много ще ти хареса, ще видиш. Моля те, ето от тук минаваме. Стига сега. Между другото, не е на този етаж. На този. Ще се радваш много. Айде. Дошли се да видите най-красивото бебенце на света. Ето го. Браво, певец. Виж какъв глас има. Да, на татко сърчето сладко. Мартина, запознай се с брат си. По-красиво бебе не съм виждал никога прежи. Да, много е красив, да. Не като тебе. Ти много грозен се роди, бе, татко. Ма толкова грозен, няма на къде повече. Викам се, бе, майка ти къде ли е кръшкал? Ма какво гледате с очичките, бе? Хубавеца, сладък, нежен, той е Обаче в прекрасен. очите прилича на тебе. Да, Видите в очичките, бе? Като паричка е изписан. С блесу. Гледай лъсните, като твоите коти. Ама не се не мога да преценя твоя ли не? На кой е наследницето Брадичката е на сладкото, мама. бе? Не, брадичката на мама. На тата е брадичката, Види бе. твоите, виж. Твоите мисленце има тръпчинките ти, твоите. Я вижте. Ау, голям пич. Ау, колко женски сърца ще разбиеш ти, сладък хубавец. Само дето по нищо не прилича на батко си. Прилича по ето това. Само, че то ще му порасне. Аз ще може ли да те помоля нещо? Айде, моля ти се да му говориш като на възрастен. Аз съм чела в едно списание, че то е хубаво да му се говори като на възрастен, не като на бебенци. Да, Меги е права. Така като му говориш, може да го направиш някой глупак. Да. Да, добре. Може би така ще е по-добре, да. Да. Господин Бебе, как се чувствате? Мисля, че се усмихвате много симпатично. Ходи ли ви се до туалетна? Имате ли естествени нужди? Не? По тази странна усмивка разбирам, че май е време да се разплачете. Я си отпуснете душата, разбира се. Точно така. Така по-добре ли е? По-добре. Мерси. Може би да му говоря на английски? Супер, да. Може. Не, виж какво. Той като порасне ще го научи английски. Дай по-добре на немски. Той го знае. Wie geht es dir, mein Junge? Силно престани веднага. Warum? Остави, брат ми намира. Така, камера, работи. Работи. Коте? Готова ли? Кое копче беше? Ето като. Така. Лей бе, то пише. Сега, започва голям филм. Начало. Обърни сега. Обърни го. Ето е готово. Дай ти по-близък. Кой да. Кой се усмихва? Край. Прилича на... Той е... Брат Пит. Ми прилича. Невероятна прилика. Нафро им при... Опра е негърка. Негърка и жена, извинявайте. Само момченце. Негърчето, татко. Че негърче. Шегувам се. Я кажи как ми на раждането сега. Без проблем, Силвия, да. Проблемът беше при мен. Аз по-трудно.
Значи непрекъснати обиди, страхотни унижения, махни тази камера, ще щупа камерата в главата, бе, так, махи се от тук. Просто имах чувството, че правя секс. Това е било, защото много я е боляло Мегито. Ма то не е аз, бе. Тя не ми е говорила такива работи, кошерката. Много невъзпитана. Мартине, къде бе? Къде застана с това ухо? Махни се, Мартине. Мартине, тук се снима филм. Хранене. Еди, миличе. Знаеш ли, че имаш много красиви очи? Много сте мил. В смисъл, излъчват доброта. Не искам банан. Седнала си много неудобно. Ми не ми е удобно. Въобще не ми е удобно. Сега ще подложа възглавничката хубаво. Чакай още едничка. Че така ме боли. Така малко по-добре. Не е Сок искаш ли? Не искам вече сок. Ще описна ми вече. Какво искаш? Водичка. Водичка, да. Момент, водичка. Миличко, не искам водичка вече. Много ми е задушно. Може ли да отвориш? Не, прозорците не може. Не, моля ти се, отвори ми. Направо не мога. Не може, мило, трябва да остане затворено. Не може, как? Ще донеса мокър. Не ми донася. Ела да ми разтриеш. Тук ме боли. Сега. Ето, реших да помогна с вентилатура. Не толкова силно, малко по-силно. Не мога да разбера какво харесва баща ми. Някакъв дъртак 3 пъти по-стар от нея. Какво толкова има? Нищо не разбираш. Поне нещо да беше наследил от него. Какво па нещо да наследи от него? Виждаш ли как се грижи за нея? Всичко прави за нея. Помогни. Чити. И какво е това? Речник с българските имена. Акушерката отделя ми строеше очилата. С камерата, като снима. Как смятате да го кръстите? Хектор. Хектор. Не е ли малко древно, Хектор? Древногръцко бих казал. Хектор. Аз имам още няколко варианта. Да, кажи. Чудя се между Д'Артанян и Мортимър. Мортимър. Детето ще се казва Мортимър. И как може? Ама аз се шегувам. Всъщност се чудя дали да не се казва Анакин, като Анакин Скайлокър от Междузвездни войни. Сладко, може ли такова? Ще му вика Таки. Как? Мартине, дръж се по-сериозно. Това е името на брат ти. Аки. Аз много искам да не е някое банално българско име. Нещо по-интересно. Междузвездни войни от Живелица. По-добре го кръсти нещо на Властелина на пръстените. Фродо, Гандалф, Леголас. Какво говориш, бе, Мартина? Супер, чакай. Това последното много ми хареса. Би ли го записал, моля? Да, аз ще го запиша. Леголас. С З малко се чува, но с С иначе. Тишина. Името. Иван Борисов Петров. Иванчо. Иван. Да. Иванчо. Иван Борисов Петров. Много е хубаво име. Само това Петров накрая. Може да е Уилсън. Как? Добър ден. Господине, искам да попълним едни документи за вас. Що аз? Ами кой, нали вие сте бащата? Бащата съм аз. Моля, вие сте голям майтъпчия, явно. Не, той наистина е бащата, защото той е баща му, но е баща на бебенцето. Ма вие всичките сте решили да се пошегувате днес. С мен е явно. Татко е бащата. Аз съм и негов баща, нали? Това е майката. В този случай ние какви трябва да сме? Значи за майката разбрах. Мащеха. Ясно. Да, тя мащеха. Това е баща. А вие бихте могли да бъдете бабата и дядото, например. Бабо Силве.